Господин Петров, говорим тук в Министерството на спорта, защото в една друга зала награждава треньори и състезатели, които са си заслужили медали, отличия от европейското, което завърши в зала Арена Армеец тия дни. Което те зарадва най-много от всичкото това нещо като събитие? Най-много това, че след приемането на спорта в Олимпийските игри в Токио, това европейско всъщност е първото или началото на пътя към Токио 2020 и тук се сравноваваха точно това поколение, което му предстои в Олимпиадата да представи европейското карате, включително българското. Имахме шанса, късмета, представихме се по най-добрия начин и организационно, и спортно, технически и се гордеем. Добре, ти добре разбираш, че повода не е европейска първенство, повода е, че на 10 февруари тая година започна седмата година, след 10 февруари тая година, започна седмата година, откакто ви, теб и още 6 човека ви арестуваха за прословото дело Октопод. Какво стана за тия 6 години и малко? Крайна сметка. В тези 6 години така трябваше да преодолявам много препятствия. Преди 6 години, мисля 7 даже, смятам, че определени кръгове, така начало с Цветан Цветанов, си поставих за цел да ме извадат от тези позиции, които съм имал наистина цял живот преди това. И в спорта, още в училището на МВР, в баретите, в ДАНС, в федерацията съм се реализирал като спортист. Или някакси неприятно стърчах на определена група хора, като мисля си така най-нелицеприятно за тях, когато бях в ДАНС, защото благодарение на тогава главния прокурор, господин Велчев, се създаде наистина един модел на работа, който не позволяваше да се злоупотребява с властта, особено в специалните служби. И това така наложи от една страна дискредитирането ми, или трябваше да стане един лош човек след толкова години. Лидиране бих казал на местата, където съм се намирал до тогава. И си мисля, че целта беше постигната в известна степен за пред обществото. Ясно е, аз един лош човек, близо 7 години. И трябваше да бъда изваден и от така активностите, които предприемах през 2010 година, основно по линия на Съюза стопанска инициатива. Тогава си спомните, че имах тези, имах предложения, включително и така по-агресивни писма до властта. И това доведе до този резултат. Значи, умишлено гледам как дори не споменаваш името, до което беше адресирал писмото си, казваш, до властта си беше... Аз смятам, че обществено известно, даже скандално известно, бях адресирал писмото до господин Дянков. Веднага казвам един човек, който аз ценях и продължавам да ценя, защото смятам, че на фона на онова управление тогава той изпъкваше с интелект и професионализъм. За мен няма значение кой как го представя, какво говори, с какво може да бъде укорен. Аз го познавам лично по повод на работата ми в Съюза стопанска инициатива и смятам, че той беше представен в така една недобра светлина, но това не е този човек, за който се говореше в обществото. Аз мисля, че сега да искаш, разбира се, знаеш кой ви изработи, така да се каже. Изработи в какъв смисъл? Да ви арестуват и да ти лежат 7-8 месеца по арестите, дела и така нататък. В този смисъл да ви навържат там 7-те човека в организираната престъпна група. Тогава се вдигна много шум, огромен удар, огромен успех срещу мафията и т.н. в твоя лице и лице на останалите. Болезнените амбиции на Цветанов, разбира се, мотивиран от мои бивши колеги в ДАНС и в някаква степен реванш на тези, които разработвахме, когато функционираше този екип, междуинституционален. И нямаше как тогава
да се слага чадър на който да било. Това е истината. Истина, предполагам, няма да отречеш, че са платени пари, сумати пари за сглобката, така да се каже. От една страна, да, голям ресурс за сглобката и от друга страна целият ресурс на държавата. Вие си спомняте прокурора Костов. Така, много хора в една редичка, които имаха една единствена задача да бъде елиминиран с всякакви средства. Вие пряко наблюдавахте и процеса, и арестите ми. Така че едва ли нещо ново мога да кажа. Аз по тези въпроси и тезите, които съм защитавал, икономическите особено и разбира се на базата на сигурността, съм направил, мисля, над 100 изявления. Нещо ново няма да чуете. Новото, което можеш да кажеш, защото нещата с КТБ и с нейния собственик са коренно различни сега. Доколкото знам, по линия на КТБ е дошла поне така паричната маса, така да се каже, като плащане за съставяне на сглобката. Да, имам сериозни съмнения за ресурс оттам по отношение на атаката срещу мен лично. И причините за тези мои разсъждения са заради това, че когато бях в ДАНС, аз имах информация, че се практикува подобен модел. Ако си спомняте, даже се опитах в парламента да подскажа за него, но никой не се вслуша. Ставало е дума за така реални хора, реални действия, реални плащания. Такъв е случай Велков. Николай Велков. Николай Велков, да. Тогава... Под случая Велков какво? Да, по случая Велков имахме оперативна информация и отделно лично обаждане на тогава омбудсмана покойния Гино Ганев, който каза, че става дума за злоупотреба и поръчкова подготовка на арест. В този модел участваха бизнесмен, прокурор и следовател, ако не се лъжа. Беше предотвратено благодарение на така изпреварващите ми действия, че се намесих и предупредих в прокуратурата, че имаме такава информация. Кой беше бизнесмена? Нали казах най-общо, че информацията, оперативна информация говоря, ресурса, който тогава беше заделен, мисля, идваше точно от КТБ. Вярно, че става дума за 300 хиляди? Да. 300 хиляди евро или евро, майче, или лева? Или лева, вече съм забравил. По-скоро евро, мисля, че бяха, да. Платени по линия на КТБ на... И неплатени на някои от участниците в модела, благодарение на който пропуск ДАНС получи оперативна информация. Както знаете, винаги така се случва, когато ни липсва перфекционизма да отчетеме всички във веригата. И той, на който не са платени, проговори. Изпусна се по-скоро. Така? И така беше предотвратено това действие, Парите... след което се позадълбочихме, за да установим дали в крайна сметка наистина става дума за системни действия. Смятам, че имаше белези за система на работа, за злоупотреба с правораздавателната система в нечий интерес. Ролята на Николай Велков в цялата работа? Ролята на Николай Велков, ако говорим за роля в тази ситуация, беше на жертва. Той е един от арестуваните. Аз не говоря за делото Октопод, където той е част от... Аз говоря за тия, които говориш за бизнесмен, прокурор, следовател, нали така? Да. На които на един от хората от тая верига не са платени, полагаемо се пай от 300 хиляди евро. Да. Това не е новина, надявам се. Не? Мисля, че и Велков го е съобщава много пъти. Така, именно. Сега аз опитвам да подредя все пак нещо, защото настоявате. Ролята на Цветан Василев в цялото това нещо? Струва ми се активна.
А именно? Аз съм познат като човек, който говори директно. Именно. Това, което казах. Това ли е дал парите? Не знам, не зная от тази организация друг да може да се разпореди. С такава сума? Да. Следователя, ще му кажеш ли името? Не. Да не го казвам аз. Не. Бил е на висш пост в следствието. Да. Аз съм му го казал в очите. Кажете му го пак. Ти може би не искаш да му кажеш името, защото да не... Ще дойде време, ще кажа още имена. Няма проблем. Доколкото знам, имаш и доказателство. Не знам дали това доказателство, Да. аудиодоказателство. Да, имаме, да. Не бих казал доказателство, но да речем Факт. насочваща информация, която може да служи даже и за доказателство, ако преценят органите, които, дай Боже, някой ден решат да се занимават. Става дума за един запис. Нали така? Ами така мисля, да. Какво се чува на записа? Разказва се по-подробно това, което аз намеквам. Кой колко пари дал и на кого? Да. А кой го говори? Този, на който не му е защитен интереса и за това, че е поел някакви рискове в крайна сметка или участва в този модел, пък в крайна сметка не е оценен. Пак каза 4-мата, бизнесмен, какви бяха следовател, прокурор? Да, позволявам си да говоря с фигури, за да мога да представя модела, ако става по-ясно. Диков, за мащабите на злоупотребата с власт в този период, в който аз съм работил, 300 хиляди лева са нищо или 300 хиляди евро. Не, при положение, че там в КТБ се е работило с милиарди, нали, Вие отлично знаете, че аз тогава поставих въпроса за парите на държавните организации. И за намаляване на лихвите. На пазарен принцип. И говориме за интереси в милиарди, така че едни 300 хиляди... При положение, че там бяха по едно време стотици милиони на държавните фирми, вие искахте тия от КТБ да бъдат да бъдат извадени и пренасочени към Държавната банка. Всъщност това е банката за възстановяване и развитие. Тя има една мисия, едно предназначение да кредитира малки и средния бизнес, за който аз съм работил доста години и в момента правя това. Това го направи като онзи знаменит материал във вестник Труд с Ани Заркова, Бойко свали лихвите, беше с големи букви, след което написа и писмо до финансовия му министър по това време. Това става дума края на 2009 или началото на... Да, непосредствено след като напуснах ДАНС, очевидно е, че съм разполагал с информация. Не съм си позволил да злоупотреба с нея и затова съм започнал от позицията на Съюза за стопанска инициатива да алармирам. Без да говоря с конкретни данни. Това правях системно, ако помните, в този период. Тогава призива ми за лихвите, историята показва, че сигурно е трябвало някой да ме чуе. Това ми е била работата, това съм направил. От едната страна ти казваш, Бойко свали лихвите, пишеш писмо на финансовия министър, от другата страна Дамбовеца, Пламен Стоянов, казва, дайте ми да управлявам Кремиковци, не искам аз със собствено финансиране. Дамбовец тогава, неговата фирма Екометален инженеринг беше оценена към 1 милиард клиентели, той имаше огромни възможности. Малко след тия две неща, какво следва с няколко дни или месец по-късно, месец и половина, Дамбовец, брат му, ти, Николай Велков и още 3 човека арестувани. Да, всички неудобни по някакви поводи. Да. Дамбовец иска да вземе Кремиковци, сега Кремиковци го няма, нали така? Аз съм решил, че трябва да алармирам за това, което зная. Нали? Изразил съм някаква позиция.
Велков по някакъв начин също е бил неудобен. Все пак да кажем, Велков е, както минава за мозъка на Октопода, човека, който измисля схемата, по която да бъде приватизирана КТБ на времето и в надзорния съвет. Той фактически е дал акъла на Цветан Василев. Да, той е, както казвате вие, човекът направил модела за приватизацията на банката. Били са партньори с Цветан Василев и очевидно по-български в един удобен момент партньорът е неудобен. Добре, и в последствие Цветан Василев го изгонва него от банката. Просто го плащайки му дяла и го изгонва. Да, и му подготвят арест малко по-късно. Малко по-късно, да. Добре, ти през тия години, след като знаеш, примерно, че нещата са осъществени с дейната роля на Цветан Василев, с него не си ли правил опит да говориш? Няма как да не си правил, поред мен. Господин Диков, аз в ДАНС работех денонощно. Цветан Василев е правил опит да говори с Петко Сертов. Той с мен няма какво да говори. Всички знаеха, че с мен на такава тема не може да се говори. Аз съм казвал многократно пъти и ще припомня. Да, правили са много разговори с мен от такъв калибър хора, за да получа някакво възнаграждение, да си затвори очите или да има чадър някъде. Не се е получило. Затова имам проблемите. Затова летат РПГ-та около мен. Щях на много по-късен етап и това да те питам. 7 години вие познавате делото Октопод. Така. Един от активните хора сте в това общество. И като журналист още повече. Нещо да сте чули да съм свършил нещо наредно? Чул съм, знаеш ли какво? Чул съм дори от хора, на които мои много близки, че вика, защо го защитаваш? Той си е бандит, рекетьор, укрупни на времето кабелния бизнес, той си е такъв. Викам, той може да е всякакъв. Въпросът е, че в съда се говорят пълни глупости, измишлятини и нещата в съда, в съдебната зала са едни, извън съдебната зала се препредават по възможно най-изопачения начин. Не може по този начин да се отнася. Благодаря за тези хора, с които си контактувате на тема кабелния бизнес. Да, аз се гордея с тази сделка. Аз скоро казах даже в съда, че някой ден може да влезе в учебниците по предприемачество. Да, ние окрупнихме кабелите в България, след което ги продадохме на американски инвеститор. Една от най-добрите ми сделки в активния ми бизнес, от което изкарах, признавам, доста пари. Да си жив и здрав, като кажи ми, кой във връзка с стрелбата по теб с гранатометите, твоята информация докъде е стигнала като разследване? Прокуратурата и полицията продължават да се занимават с този случай. Той наистина ще излезе много сериозен, не защото това се е случило срещу мен, а от него ще се разкрият други случаи. Освен това, твърдя, че наистина направиха нещо непостижимо. Не само в прехода и преди това, и бих казал добър пример дори за европейските страни, като приложиха много нестандартни подходи в конкретния случай. И тук някой ще каже да, защото това е Алексей Петров, пък по отношение на друг не биха го направили. Аз не съм любимец нито на прокуратурата, нито на МВР. Случай беше скандален, груб. В крайна сметка, още в първата фаза се оказа, че може да бъде обвързан с други случаи. И в момента
наистина продължават да работят и полицията, и прокуратурата и не е добре да говоря по-конкретно, но мога да кажа, че отново е свързан с предишната ми работа. Стига. Да. За толкова години ти не си вече сума ти години в ДАНС, или понеже, защото понеже знаеш за някакви делавери от уния времена. Така се оказа, господин Диков. Очевидно, че някой иска трайно да ме отстрани, защото съществува риска да бъда активен в една или друга посока. И ще стане много интересно накрая. Защото в организацията и поръчката на това покушение не участва само един човек. Имам бизнес, има политика, има интересни неща. А ти знаеш кой участва, предполагам? Да. Много ще се размирише, ако кажа директно това, което зная, особено сега в предизборната кампания. Демек чакаме да видим по официалните пътища. Добре е да не се пречи на органите да работят. Казвам, аз съм участник в тези разследвания и бих казал, че съм приятно изненадан от ефективността, която се постига от прокуратурата и полицията. Добре, кажи ми защо, особено при новата обстановка, ти предполагам си ги разказал тия неща за тия 300 000 евро, за кой ги дава, кой е платил, кой ги е взел, как са разпределени? Господин Диков, аз лично съм привърженик на, как да кажа, на превенцията, на изпреварването, на това да не се случват нещата. Нали, слушам днес един дебат, как се обяснява колко тона наркотични вещества са хванати и колко къса цигари са задържани на границата. Смисъла на предотвратяването и на превенцията е това да не се случва, а не да се гордееме с количествата. И философията, която работехме в ДАНС, беше точно тази. Затова съществуваше този междуинституционален екип. От една страна, за да предпази всеки отделен член да си позволява нерегламентирана комуникация, меко казано. И от друга страна, идеята беше, особено след влизането ни в Европейския съюз, да покажем, че ние ще работиме да откриваме още когато латентно някъде се прояви криминалното деяние, а не реактивно постфактум, когато събитията са се сключили, да пълниме затворите. Това беше философията и затова ние не сме отивали да се задълбочаваме над нещата. За нас беше важно едно или друго събитие, едно или друго престъпление да не се случи. Имали сме оперативна информация, да, правили сме арести, някои го нарекоха кафе, защото сме искали да предотвратиме нещо. Това пиене на кафе беше, викали сте тогавашните босове, си спомняме, и така на раздумка. Никаква раздумка. По конкретна информация, оперативна, за да се предотврати нещо. Никаква раздумка. Аз този стил не го приемам, да си разговаряш с някой, как ще си сътрудничиш публично. Кажи ми, защо няма нито едно обвинение повдигнато на 5-та година от Сотир Цацаров, нито едно обвинение повдигнато за корупция, както се казва по високите етажи? Те повдигнаха на много министри в последно време. Само, че това не е корупция, според мен в истинския смисъл. Това е ощетяване на държавата с 20 милиона. Аз разбирам корупция. Дянков ощетил държавата с 20 милиона, от тия 20 милиона, доказано като в Румъния, гушнал 10% в джоба. Това е ала-бала. Факт е, че ни класират в челната тройка, понякога първи по тези показатели за корупция, за ниво на корупция наистина. Струва ми се, че трябва преди това системата на полицията и на службите да променят подходите и моделите, по които работят. Защото прокуратурата е надзираващ орган на действията и винаги първичната информация, която някой ден трябва да се превърне в доказателства, започва оттам. И проблема, струва ми се, аз не познавам господин Цацаров, аз
съм работил с господин Велчев. Но струва ми се, че единствено волята на политиците могат да накарат институциите с първичната информация да заработят по друг начин. Защото ако дефектите са още в самото начало, прокуратурата просто е едно следващо звено и надзираваш процеса. Ще си признаеш ли, че аз поне имам чувство, че по някакъв начин си изключил някаква сделка с Бойко Борисов? Аз с Бойко Борисов? Да. Не, нямам сделка. Не съм се срещал с Бойко Борисов, нямам никакви сделки, никакви контакти по никакъв начин. Не зная какъв бизнес съм получил, сигурно е някаква информация, която съм готов да опровергая веднага, за да ви докажа, че нямам връзка, тъкмо обратно. Дори и днес продължават да проверяват хора около мен във връзка с онази дата, за която вие говорите, 10 февруари. Дори и днес. Ти дори и днес въобще в началото не му споменаваш името, всичко прехвърли на Цветан Цветанов, където знае, че такива работи без знанието и одобрението на Бойко Борисов ти няма как да стане. Това е човека, който, аз имам точна информация, е добре мотивиран да се заеме с мен и разбира се, има и други лични причини, които аз няма да споделя, където се почувства засегнат. Говориш за Цветанов? Да. Това е истината. Ти искаш да кажеш, че ти току-що каза, че под силно мотивиран, значи и той нещо е така под силна мотивация, аз разбирам, един вид силна мотивация. Мотивацията не се изразява само в парично стимулиране, но всичко допускам, защото кампанията беше сериозна и очевидно, че в нея е вложен ресурс. Бойко Борисов. Нито Бойко Борисов може да спре нещо, когато то е подредено, и тук си идваме на думата и за прокуратурата. Ако изначално информацията всъщност е подредена така, че не може да се избяга от тези доказателства, всеки ще си свърши работата. И всеки ще бъде активен или пасивен. Така и Борисов. При добре подредено от моите бивши колеги от ДАНС с агресията и инициативата на Цветанов, какво може да каже Бойко Борисов? Да, проверете го. Да, арестувайте го. Същото и с прокуратурата. Ако всичко в процеса до тях е подредено, те не могат да го скрият. Да, Цветанов има и друг мотив, майче. Не служебен. Ами аз казах, че има и личен. Добре, накрая, докъде делото, как го виждаш? Аз съм казал още в началото. Не могат да ме занимават с неща, които са проверени много отдавна. Чисто и просто има технология, която трябва да мине. Резултатът ще бъде ясен. Казал съм това още в началото. Да, аз съм имал бизнес отношения с двама души. Те са се възползвали тогава, поръчителите, организаторите. Да, принудили се ги да лъжесвидетелстват. И нормално, след съдебния процес, да се изясни това. Чуваме да ми подсказва Люба Колезич, като разбра, че ще прави интервю с него, как им бяха някои от основните свидетели? Да, и сериозни въпроси. Ето и Георги Цветанов умрява в катастрофа. Това е факт. Тъй, че... Моите съболезнования, аз имах до последния момент с него добри отношения, макар и опосредствени. Ние след онези случаи, които той описва под натиск, основно от прокурора Костов, сме се виждали многократно пъти. Така че и той ми е споделял за какво става дума. Не, това е вече мъртъв, няма как да го опровергае. Не искам да коментираме това, да. Последния въпрос ти задавам. Да. Два пъти те стрелят. Първият път Макаров и Калашников или само Макаров беше прострелян на няколко пъти пред басейн Спартак. Втория път две, не един гранатомет, два гранатомета. Предлагаш ми да не стърча, да отида някъде да се усамотя, да отида в чужбина. Какво точно? Как се живее с усещането да си мишена,
при все увеличаваща се мощ на оръжията, които се ползват срещу теб. Живее се нормално, въпрос на философия. Човек избира. Може да е активен, какъвто е, или да спре. Спираш да стърчиш, няма оръжие. Наистина, последния въпрос, кога ще кажеш цялата истина, това, което знаеш по случай? Когато няма да навредя. Истината е много общо понятие. И ако говорим за конкретни случаи, тогава, когато няма наистина да нанеса щети. Съм съгласен, ама това, който е виновен, ще не си го отнесе. Аз имам много недостатъци, това се знае, но сред тях не ми е страхът и не се дължи на това. Добре. Мерси.